Сферата на изкуствения интелект и неспиращото развитие на модерните технологии оказва се, че малко над 30% от българите имат базова цифрова грамотност. Това са едни от последните данни, изнесени от Министерството на електронното управление. На този фон не спират да се предлагат курсове, с които да повишим своите дигитални умения. Защо въпреки това изоставаме от другите държави и как да повишим цифровата си грамотност? Сега ще говорим по темата с Християн Даскалов, който е ръководител на дигитален информационен и иновационен хъб Тракия. Добро утро! Добро утро! Кажете сега, защо толкова сериозно изоставаме? Малко над 30% от българите имат дигитална грамотност, пък вече всичко е свързано именно с цифровата, дигиталната грамотност. Защо? Какви са причините? Не само изоставаме на индивидуално ниво като граждани в развитието на компетенции за справяне в цифровата ера, но и нашите бизнеси, по това, което цитирахте, изследване на Евростат, по други изследвания също са на едно от последните места по внедряване на дигитални технологии. Да речем, ако вие сте малка транспортна или туристическа фирма, най-вероятно вие или по-голяма част от вашите така бизнес партньори дори нямат присъствие чрез уебсайт, чрез който да продават допълнително своите услуги. Това страх от технологиите ли е? Как да си го обясняваме? Страх на разбиране на важността. Има различни мерки, за които след малко ще говорим, насърчителни, но проблемите не само са в изоставането, а факта, че нямаме самочувствие, че можем да го наваксваме достатъчно бързо. Министерството на електронното управление, за което споменахте, си поставя една грандиозна цел да достигнем 50+% от населението от гледна точка на дигитална грамотност до края на десетилетието, което твърде амбициозно звучи. Твърде амбициозно, защото това ще ни постави отново на последно място към края на десетилетието. В момента средно за Европейския съюз над 50% от населението има подобни компетенции, за да се нарече дигитално грамотно, а ние след десетина години едва ли не искаме да настигнем този процент, което не е достатъчно. Какво обаче означава дигитално грамотно? Защото в крайна сметка виждаме и в ежедневието си. Плащаме с телефони, с смарт-часовници, всеки в телефона си се рови в интернет. Какво означава дигитално грамотно? Ами, дадохте добър пример. Дигитално грамотни, да речем, един от аспектите на дигиталната грамотност е базовата киберхигиена. Какво означава това, тъй като нашия хъб Тракия предоставя безвъзмездни услуги в киберсигурността? Това означава, ако ще използваме онлайн банкиране, да знаем как да го използваме, за да не бъдем хакнати, да не бъде нашата сметка източна и да не станем жертви на така наречения социален инженеринг. Тоест да знаем първо какво е социален инженеринг, кой ни дебне в пространството през социалните мрежи с цел да се добие до нашите пароли, да ги пробие, оттам да евентуално да проникне в нашето онлайн банкиране и така нататък и така нататък. Тоест не просто да ползваме технологиите, а да ги разбираме достатъчно, че да не бъдем тяхна жертва, напротив да ги използваме, за да придобием конкурентно предимство. А защо не ги разбираме? В крайна сметка не ни се занимава да се обучаваме и ни не е толкова важно, или? Има няколко аспекта. Първо, ние сме на последно място преди Румъния все пак в това класиране, поради една проста причина. Тя не е единствената, но все пак трябва да вземем в предвид. Застаряващото население. Проучването на Евростат показва, че колкото по-възрастно е населението, толкова по-ниска е дигиталната грамотност. Така че ние трябва да се стремим не само, нали, обяснението е образование, училище, университети, но ние трябва да се стремим да достигнем и до тия хора, които вече са на пазара на труда, по-застаряващо население и също да имаме, как да кажа, да се обърнем към тях и да се опитваме някакви мерки. Министерството на труда и социалната политика за компаниите, които се интересуват, има обявено до края на 2026-та като цел да обучи 500 000 души. Така че още сега бизнесите могат да се обърнат към агенциите по заетостта и не само към различните звена на МТСП и да потърсят начин да се включат в тази ваучерна схема, за да обучат своите служители. Но проблема е следния. Ние дори в България нямаме стандарти за обучение на тези обучители. Тоест ние, дори да 500 000 души да минат през едно такова обучение, ние не знаем доколко ще бъде то ефективно, просто защото не сме внедрили адекватните европейски стандарти. А какви са стимулите, които компаниите в крайна сметка предлагат за своите служители, така че да се повиши дигиталната грамотност, така че и компетенциите им да се повишават и те да не изостават на пазара на труда? За оставането, да останеш релевантен на пазара на труда е да доста
адекватен на средата. Да, да си адекватен е доста добър стимул. Да остане компанията ти адекватна в тази конкурентна среда също е добър стимул. Но може би трябва да има, аз ще мисля в тази насока, едно платформено решение, през което наистина може да се знае къде какво има. Ето аз сега преди малко казах за тези, които се обучават на индивидуално ниво като служители. Но в следващия момент имаме добри примери в училищното образование да започнем. Преди малко казах за по-възрастното население, сега да говорим за учениците. Трябва да знаем добрите практики. Наречем само преди дни в Пловдив, където е базиран нашия хъб Тракия, завърши пилотното приложение на една програма, един учебен предмет по киберсигурност в една паралелка, забележете, по обучение на програмисти за програмиране на изкуствен интелект. И забележете, в средно училище Паиси Хилендарски, т.е. не в някакво специализирано, профилирано училище. Какво означава това? Това означава, че ако ние знаем къде има добри примери, не само ще чакаме Европа да спусне едни милиони и милиарди за да се обучаваме, просто ще вземем добрата практика и ще приложим от това училище в Пловдив, в нашето училище, в Перник или в София. Така че хубаво е това, че говорим не за да се чуят тези добри практики. И в този смисъл, нали, говорейки си за мотивация, говорейки си за ентусиазъм да се възползвам от тях, първо трябва да започнем с това да знаем къде са, да ги идентифицираме и да протегнем ръка, за да мултиплицираме, така да се каже, нали, да се възползваме от същото. Да се разпространява добре, пример. Да. Господин Даскалов, не е ли парадоксално, че сме на едно от последните места по дигитална грамотност, а пък сме първи по бърз интернет, по интернет, който има всеки в дома си, 5G. България може би е първенец наистина с добър интернет, пък сме последни по дигитална грамотност. Ами не, генезиса на това да сме първи или по-скоро едни от първите, защото загубихме конкурентно предимство конкретно в бързия интернет, е свързан с липсата на тежка регулация и развитието, бурното развитие на пазара на мрежова инфраструктура и осигуряване на услуги онлайн през в началото на века. Тоест, липсата на регулация или децентрализацията на множество доставчици, това подейства положително. Сега, говорейки си за наваксване на проблема с дигиталните умения, може би можем да направим паралел, както вие предположихте. Тоест, решението би могло да е децентрализацията. Не организирани, координирани решения на национално ниво, а всеки, както при малко казах, да търси добрите практики. И в този смисъл също нещо добро да отбележа на друго министерство, което се прави в момента. Не, че правя реклама на държавата, защото е видно от това положение, че няма какво много да рекламираме, но да знаят хората, да знаят фирмите какво е на пазара и какво може да се възползват. Има една такава мрежа от децентрализирани хъбове, като нашия в цяла България. В момента са 4, но до края на годината ще са 12. В Европа са над 150. Какво трябва да постигнат тези хъбове? Тези хъбове трябва да постигнат предоставане чрез финансиране от програма Дигитална Европа, безвъзмездни услуги за дигитализация на бизнеса в различни сектори, т.е. на децентрализиран принцип. Да речем, ние Fusion централен регион предоставяме услуги в сферата на киберсигурността. Отиваме до малките общини, отиваме до малките предприятия, тестваме техните системи, намираме уязвимости, те самите взимат мерки, за да ги отстранят. Има в хъб в сферата на строителството и строителни технологии за дигитализация на този бранш. Има хъб в момента действащ в земеделието и както така още един хъб в зелените технологии, хъб Загора в Стара Загора. Ние лично като хора имаме ли такава потребност наистина да продължаваме да се развиваме? Правим ли го с повишаване на своите умения? Искаме ли да го направим? Какви са наблюденията ви в тази посока? Дали имаме тази потребност и желание? За формално образование и обучение не е достатъчно, обаче има едно нещо, което се нарича информално образование или информално обучение. Какво означава това? Това означава, че ние можем да се учим буквално докато слушаме радиото или някой подкаст, или докато гледаме дори това телевизионно предаване. Преди дни, без да му правя реклама, излезе един много хубав филм в кината, няма да спомням дори как се казва, но той е в сферата на киберпрестъпността. Буквално докато гледаш филма, ти можеш да научиш нещо ново и да станеш по-сигурен. Като използваш онлайн банкирането, да знаеш как се защитиш, за да не източи някои средствата в твоята банкова сметка. Така че обърнете внимание, развитието на практики за информално образование по темата дигитална грамотност може би ще бъде най-конкурентното предимство за наваксване на това голямо изоставане, просто защото сме скептични към формалното образование и не вярваме твърде много на ползите от него, за съжаление. И точно в тази връзка финален въпрос. Ако аз съм дигитално по-грамотен от вас, това ще ме направи ли по-конкурентоспособен? Това може да ви спаси професията, буквално.
тъй като ако приеме, че ние двамата сме в журналистиката заедно с вас, ако вие знаете как да използвате най-новите приложения за изкуствен интелект, може да направите по-интересно, по-атрактивно и по-конкурентно предаване в сравнение с моето. Даже буквално след няколко дни в сряда ще говорим точно за приложение на инструменти за изкуствен интелект на работното място в Пловдив, в центъра на Хъб Тракия. Заповядайте в сряда след обедните часове, за да видите как може нещо готово като технология да използвате, за да си спестите от времето, от работата и да станете по-конкурентен в сравнение с останалите ваши колеги или пък компании на пазара. Благодарим ви, господин Даскалов, за този разговор.